Здравейте на всички! Ето, че започва един нов работен сезон и постепенно ще ви информирам за всички новости около мен. Първото нещо, което ми хрумна и което бих искал да реализирам в следващите 3 месеца, представям си го като 3 отделни срещи, които ще се случат през уикендите. Това е сформирането на една група за напреднали, с която да започнем да работим по енергийните кръгове. Каква е разликата с работата до сега? Разликата е, че ще работим както на индивидуално ниво, така и на едно по-високо колективно ниво, тъй като кръговете са малко по-сложни, но и дават много по-ценна информация, както за нас, така и за всичко, което ни заобикаля като общество, държава, процеси. Иска ми се хората, с които съм работил до момента и познават методът ми и които искат да минат през тези кръгове. Все още няма да ви обявя през кои кръгове ще преминавате. На тези различни 3 срещи, които ще са до края на годината. Тези хора, които искат да се запишат, могат да ми пишат на имейла, който познавате. Това е events@gmail.com. Аз ще го напиша в коментарите. Каква е идеята? Идеята е, че работата на групата на напредналите ще е малко по-сложна. Тоест, за това е добре да познавате начина ми на работа. В тази група ние ще работим на индивидуално и на колективно ниво. На индивидуално ниво, разбира се, както много от вас поискаха, ще работим за това как да изчистите интуицията си, как да започнете да чувствате безопасно и как да усетите, да демонстрирате и да реализирате собствената си истина. Разбира се, това са много големи теми, върху които според мен най-добре ще се работи в група, тъй като ще можем да ги обсъждаме и ще можем да се наблюдаваме отстрани. Събитията ще са през септември. Първото събитие мисля да го направя на уикенда, който е 23-24 септември. А следващите 2 събития ще са през ноември и през декември. Затова, който иска да участва в тази група за напреднали, нека да ми пише на имейла. Скоро ще обявя и другите проекти, но едно по едно, тъй като това събитие предстои скоро, след няколко седмици, да видим дали ще се съберем и да започнем с първи енергиен кръг и работата върху интуицията и умението ни да чувстваме. Който има интерес към тази тема, нека да ми пише и да се запише на имейла, който вече познавате. До скоро!